Две неща ще обясня. Едното за тези, които са по-неуверени и още не си усещат тръпва велосипеда и които все пак решат да минат. Другото за малко по-напреднали. Първо за тези, които не се чувстват толкова в контрол. Ключовото е, както и при другите препятствия, но тук особено, ключовото е да държите спирачките допреди камъка, но за самите камъни да пуснете спирачките, да се отпуснете вие максимално и да гледате само напред. В никакъв случай в дупката. Не е зле в дупката да застане още някой по-якичък, който да евентуално да прихваща евентуалните залитащи натам, но като цяло трябва да гледате само напред, да се отпуснете и колелото само ще мине. Просто трябва да го оставите да мине. А който е малко по-напреднал и си усеща добре велосипеда, той може преди първия камък да вдигне кормилото, т.е. да не разчита, че просто вилката ще сгази камъка и колелото, а просто да вдигне предната гума, за да се качи тя на камъка и оттам нататък всичко е точно. Ето го без дигане. Ако искаш пред дървото, с вдигане на гумата е същото, само че ще стане още по-лекичко такова минаване. без спирачки. Без спирачки. Спирачките ще мина трети път, за да съвсем бавно, за да видите, че може и съвсем бавно. Ето го, иначе с вдигане на гумата. Парадоксално до някъде е, че колкото по-бавно минете, толкова по-добър баланс ви трябва. Тоест, който е достатъчно смел да мине малко по-бързо, ще го сгази по-лесно и с по-малко риск да залитне, защото ако се заходи бавно на спирачки, тук вече при ниска скорост някакси импулса да се залитне е много по-голям, защото все пак това препятствие, което се опитва да ви извади малко от равновесие. Чакай само да мъжа. Това е само пожелание, който иска. Давай, как? Дребничката китайка го мина там много пъти. Имаме го на видео. Така че... Само че пази се оттам! Не, точно там. Тук минаваме, да. И до борчетата също не е. Просто трябва да гледате само напред. Това ли? Иска друга верига. Беше добре, обаче тия колена разтвори ги. Втори път сега за... Държиш я тая рамка като... Ми паза си она работа. John, don't watch. I can't. Добре, сега си ги разпълвам. Yeah. Not there. That's actually